Здравейте хора, днес ще снимам ПВП България. Чакайте, така. И така. Това е ПВП България. Стана малко като ревю. Чакай, ако си стигнах на телефона. Почнах да снимам. Ти видя, ако си стигнах на телефона. Не, Angry Bird Transformers. Вау. Много странно. Хора, сега ще ви кажа едно нещо. Чакайте за какво ще ви говорих. Чакайте, че забравих за какво ви говорих. Чакайте, тук да убия един и на колко кръв го оставих. За какво ще да ви говоря днес? Каляне, прекръсни. Чай, че така най-крайно ми тръгва. Майко, като видях един диамант, те направо ми стъжни живота. Я да не го бия. Не, помощ, help me! Умре. Да. Никога пъти няма да влезам в тази дупка, като има тъма. Хора, това може да се прочетете правила. Това е сервер! То си има факли в дупката! Ами, хора, Калян в един сервер не е играл и просто... Или може да влезе при това. И просто ще го убия. Трябва да му идвам на гости, ще да му направя Майнкрафт и да му да влиза в сервери. После да таковам. Кажи го де. Да му таковам си, да му направя сервери, в които да играе и да му обясня какви са правилата и какви неща може. И така, докато се научи да играе чудесно Майнкрафт. Да, и това ще бъде за клипа. Чао! Аз бях Creeper 900. Абонирайте се, дайте лайк ако може. Пайк също, ако има такава. И Калян ви моля, нали? Кажи да просто! Да. Добре. Айде! Чао!